честно казано, нашето първо събитие навън, винаги сме били в зали и сега това беше един много голям експеримент за нас, но искахме повече хора да могат да дойдат и да не се притесняват от разни епидемични мерки. И вчера събитието беше супер, имаше хиляди хора, даже не очаквахме толкова много, много се радвам, че имаше толкова хора. И въпреки, че ни заваля дъжд, един от редките пловдивски дъждове, беше направо порой, на хората стояха, гледаха на сцената, щедъри без щедъри, никой не си тръгна. Облякла съм се като Ноя от Хайкю, защото той ми е най-любимия герой. И доста рядко се среща някой да косплее от Хайкю. Като Сасори. Защо избра него? Защото ми е любим герой от Акацки, нали? С него започнах анимето и най-ми хареса. По принцип от едно от новите анимета, които скоро излезна, Джуджутсу Кайсен, женската версия на един от героите там. По принцип няма кой знае каква причина, просто... Герой е интересен. Аз съм се облекла като героя Акали от League of Legends. Избрах този костюм, защото най-много защото ми хареса самия костюм като визия и отделно самия герой го харесвам като образ. Не съм облечена по принцип така, просто да. Защото е шаренко и виждате добре. От какво се състои облеклото, което си избрала да носиш? Чорапи. Имам... Женце, да, защото е яко. Имам такива очила, перишка, кламечета, грима ми, който вчера беше по-хубав, но нищо. Имам това е тениска, буквално нарязана, за да стане като лентите оригиналните. Шапката е купена, понеже не мога да я оплета сам. И това е рисувано с маркер. Това е кроптоп версията и съм си я купила от Амазон. Тези ръкавите черпогашника са си мои. Всъщност единственото, което е купено професионално направено е перуката, която всъщност беше руса и лично аз ми е бладисвала. Състои се от много шиене, целият гъщеризон, това горнище и тези две оръжия. Какво са направени оръжията? От стиропор. А маската? От гума, нещо такова. Колко време ти отне да си направиш костюма? Ми шапката към 2 часа, робата си е поръчах с пръстена, нали? Панталона съм си го правил, нали? Колана. И бе, грубо един ден. Не ме отне особено много време. Гордо цели костюми отне около 2 дена. Наградите са парични, тъй като един костюм да се направи отнема много време, отнема много пари. Един средностатистически костюм отнема примерно за една година правене и 1000-2000 лева. Имаме гейминг зона, в която сме донесли някои от най-старите конзоли, имаме стари аркади, ако си спомнят от едно време, а някои хора и за първи път виждат такива, им е много интересно. Имаме и най-съвременните гейминг неща, като VR и различни такива игри, които и движението, освен цикването на копчета, има значение. За първи път идвам. 2019 е имал, но аз тогава не съм гледал анимета и затова. Аз съм си избрал днес да направя Железния човек от Марвел. Избрах си Железния човек, защото мисля, че е труден. Исках да направя нещо друго, но си мислих, че няма да ми стигне този шаблон.